И така, здравейте, скъпи приятели! Надявам се да се чуваме добре. Прави извънредно включване от профилът на моята племеница, тъй като обстоятелството го налагат. Много от вас знаят, защото от много години този профил се ползва от нея. Като цяло профилът е мой и аз го подарих на нея след злоупотреба с моето име и вкарването на моето име в интрига. Хайде, нека и така да го наречеме. Другото, което искам да ви кажа, от днес започваме да излъчваме съвместно с Facebook и YouTube, поради причини, които не търпят отлагане. Канала в YouTube е направен с цел да се включат абсолютно всички, които са чужденци и са пострадали от системата в Испания, както съм аз самата. Вече в последствие ви ще разберете за какво става въпрос. Искам да благодаря на много от присъстващите в групата на племеницата ми и тези, които са запознати с факта, защото аз не съм вече собственик от много години на този профил. И като цяло това са Християн, Алина, бившите ми колеги, които останаха до мен през цялото време, които не се подведаха по интригите и по злонамерените, нека да го наречем, офанзиви, защото явно това бяха съвсем целенасочено създадени интриги. И като цяло също искам да помоля Християн да подаде линк към канала, защото днес ще се срещаме доста често. По настояване на адвокатите съм принудена временно да не си показвам лицето, тъй като се водят много тежки дела. Да затвориме прозореца на колата, защото се чуват някакви тук машини и простоти около мен. Вярвам всички да видят това, което излъчвам в момента, и да благодаря още веднъж на всички, които останаха до племеницата ми, знаейки, защото аз не съм собственик на този профил. Помагаха и през цялото време и до настоящия момент знае, защото и помагат с кой каквото може. И на всякакви въпроси съм склонна да отговарям и призовавам всички, наистина всички, като моля да разпространите това видео и следващите, включително и канала Християн, който живее в Гърция, той разполага с линк към канала. Моля ви, разпространявайте, защото се оказа, не съм аз единствената, която е пострадала от системата в Испания. И повтарям отново, явно малко ми обърка на мисълта, за което се извинявам, но току-що излязах от съдебната зала. Този канал е направен за абсолютно всички чужденци. Para todos los extranjeros. Нека да го кажем на испански. Абсолютно за всички, които са пострадали от системата в Испания. Днес ще бъде сменено името, ще бъде сложено името, което трябва да бъде. Диме ла вердат. Кажи истината. И аз ще кажа истината и ще се боря с системата до край, като ще призова всички, които са пострадали, да изпращат своите записи към мен. Ако трябва, ще правиме срещи, ще правиме така наречените интервюта, всеки да разкаже своята история, защо и как и по какъв начин е пострадал. За тези, които сега се включват, да подчертая и да обясня. Благодаря на всички, които останахте до моята племеница, тъй като всички знаят, защото профилът, малко са хората, които го знаят наистина, не всички, профилът се ползва от моята племеница. Аз не ползвам профилът от страшно много години и по-голямата си част от вас знаят за какво става въпрос. Много хора се опитваха да
влязат в контакт с Танчето, като ползват месенджера. Не, месенджера се ползва единствено и само от мен, а тя ползва моя Фейсбук. Нещата излязаха извън контрол, което де-факто засегна моето здраве. Едва ли не се подиграват и играят с животът ми и с здравето ми, така както с всичко останало, което е, и се намирам в място, което де-факто те крият, разбирате ли? Една от институциите от съвестни хора, които наистина са съвестни хора, те ми казаха с две думи: ако искаш да правиш нещо и да получиш защитата, която ти е нужна, помощта, която ти е нужна, не трябва и не би трябвало да го правиш тук, защото важи неписаното правило: всеки гледа да покрие другия, и каквото се е случило на територията на това населено място, то си остава тук. Но след като се изгавриха по този жесток начин с мен, аз съм решила твърдо, нещата ще стигнат до край. Вече водя дела. Делата са заведени. Всяко едно дело се записва и сутринта също казах в съвета: ще ви направя известни. Така вие, както се опитвате да прикривате истината, не, аз няма да я прикрия и държа целият свят да научи какво правите и как се отнасяте. Като за мъничък, много мъничък пример, който в последствие вече ще ви го разгърна като цяло, моята кола, която се намира на 120 км от Марбея, хората, които са запознати с Испания, са наясно за какво става въпрос. Това са над 900 км от населеното място. Се оказа, защото на колата ми е направен акт, че съм спряла на жълта линия, която е за товаро-разтоварителна дейност. И как става този номер така? Значи, колата се намира на 120 км от Марбея, а в същото време и колата се намира едновременно на това населено място. Ако някой може да ми го обясни, да ми го обясни, защото аз не зная как аз съм била с тази кола разделена на две места едновременно по едно и също време. А това са над 800 км, де факто, като време, като място и така нататък. Така че, много моля, разпространявайте видеото и още веднъж искам да благодаря на абсолютно всички, които останаха до моята племеница, която ползва този профил. Говоря за малката Таничка, която е шофьор на камион и в същото време работи като модел. В момента също и благодаря, защото ми преотстъпи своя профил, за да направя това видео и да ви разкажа поне отчасти за какво става въпрос. Вече вие от тук нататък ще разберете за какво става въпрос. Аз се боря с системата самичка. На малко по-късен етап ще ви направя включване отново и ще ви кажа имената на адвокатите, действащи в Испания. Аз самата също съм завършила международно право. В момента, в който разбраха, защото аз съм болна и защото живея с парите, които ми се плащат поради заболяване, защото на мен ми е прекалено много рано за пенсия, те повече не си вдигнаха телефона, хора. И наскоро прочетах, един господин беше написал: да видя българин, че умира на улицата, ще му помогна да умре. Значи аз съм човекът, който ще повтори неговите думи. Дори някой да потърси помощ от мен, аз ще му помогна по същия начин. Просто ще го подмина. Защото не може вие да виждате как се подиграват с ваш сънародник. Не може да виждате как се гаврат с него и при положение, защото вие сте действащи адвокати и знаете като цяло за какво става въпрос. Вие отказвате помощ и защита и отказвате като цяло въобще изобщо да си вдигнете телефоните. Защото аз съм била с малко пари. Хубаво. Аз съм направила връзка с бившите ми колеги, част от тях са съгласни и ще ми помогнат да заплатиме каквото трябва, за да не разчитам аз само на платени адвокати, които да се погрижат за мен и да разрешим този казус.
Все пак, извинявайте, ние сме българи и трябва да се държим един за друг. Защо е до това положение стигнала България? Защото всеки гледа да смачка другия. Защо всички останали, когато има проблем, те се надигат. Дори аз съм била свидетел как стигат до побоища, за да защитат свой съгражданин. А какво правиме ние? Това искам да попитам аз. Ние какво правим? В случая, ето ви примерът съм аз. Постепенно вие ще разберете абсолютно всичко. Как историята ми започва с идването тук в... мястото се нарича Аруа и се намира в Галиция. След малко ще ви заведа да влезнем да видите за какво и да реч. Как всеки един паркира където му иска и дори полицията паркира с тях, но никой не им прави забележка. Аз имам запис направен, който ще го кача в последствие в YouTube, как полицаите спират до колата, която в момента няма шофьор, няма сложен в контакта ключ. Тоест, аз съм извън колата, няма въобще допирна точка с колата и как на мене ми съставят акт. Как жената, която аз наемам апартамента поради така наречените, хайде да го кажем, технически проблеми, защото имам работа тук и бях длъжна да си изостава жилището и да наема квартира. Как тази жена няколкократно нарушава договора за наем, в същото време ме остава без газ, тъй като газта е централна, за да не мога нито да се изкъпя, нито нищо. В момента историята се преповтаря отново. Аз нямам газ. От миналата година имам теч, който е на тавана, точно на входната ми врата, включително и на вътрешната ми тераса, защото те са няколко тераси, като едната от тях е затворена. Всичкото това нещо, водата е тръгнала вече към спалната ми, за да не ви обяснявам тези, който ги е ползвал, как се казваха, това, което обира фактически влагата, аз съм изхвърлила в рамките на половин час по една пълна купа. Вие знаете, става въпрос за едни огромни, такива подобни като на хапченце, огромно, което обира влагата. Аз се разболях и в момента съм с страшно тежки заболявания, което е доказано и написано също от медиците от 3 града и от самото място, което се намирам. И в крайна сметка никой не предприема никакви мерки. Вчера влизам в съвета, отивам и казвам, както са ме пратили адвокатите, да отида при социалните и да им обясна, защото така и така е станало, тъй като те са хората, които са присъствали заедно с Червения кръст и са ми помогнали за въпросната квартира. Те ми казват, трябва да отидеш на долния етаж. Слизам аз с бастуна на долния етаж, защото, приятели, аз се придвижвам с бастун. Онези ми казват, ти трябва да се качиш при социалните. Оттам аз казах, хубаво. Аз така или иначе качвам всичко в интернет, за да не може да остане нищо скрито покрито. Вие сами чувате, защото аз почти не мога да говоря, защото нощно време аз съм принудена да спа на отворени врати и прозорци, тъй като въпросният теч, за който ви говоря в момента, при затворени врати и прозорци, все едно някой с извинение за израза, който ще използва, но е така, току-що се изакал вътре в хола. Миризмата е откачена, просто не може да се диша вътре. В същото време всичко е потънало във вода. Едната ми спалня е като бременна жена, потънала във вода, което също ще ви бъде подадено като видео, за да видите просто за какво става въпрос. И моля ви, разпространявайте видеото, да се включат абсолютно всички. Чужденци, без значение, няма значение. Българи, румънци, англичани, германци, кой какъвто е. Та дори и испанци, които са пострадали от системата. Част от това видео явно ще трябва да го премахне и да кача тая част, която е важната, за да не товаря YouTube канала. И още веднъж, благодаря ви, приятели, защото останахте до моята племеница. Всички тези, които сте запознати с факта, защото тя притежава моят профил във Фейсбук. Бяхте плътно до нея.
Най-вече много са колегите, които ми е безмерна